Да, може да кажа, че сме доволни. Тренирахме доста, играхме доста мачове, които бяха срещу противници, които предполагам ще играят по същия начин, по който ще играе евентуално ни съперник за Лига Европа. Най-важното е, че няма така сериозни контузии и всички футболисти сме на линия за първия матч. Ти самия чувстваш ли се добре подготвен физически? Да, перфектно се чувствам. Усещаш ли лидерската позиция вече в този начеващ сезон? Не, Левски трябва да има 11 лидери. Всички, които играят, трябва да бъдат лидери. Не може само с един човек да носи целият отборен гръб. Така че всички трябва да поемем отговорност и да правим това, което се изисква от нас. Какво е впечатлението от новите момчета и успяха ли те вече да свикнат с обстановката, с всичко, което е Левски, защото са доста по-различно в сравнение с тези отбори, за които са играли? Мисля, че ще им трябва още малко време за адаптация. При нас е малко по-различно от останалите отбори. Целите са различни, така както и господин Иванов каза, при нас не се изчаква. Така резултатите се търсят веднага, така че мисля, че имат така още малко време да се адаптират и да покажат това, на което са способни. Мислите ли за Европа вече? Една седмица остана. При всички положения, да. Имаме един ден, утрешния, в който така че ние последно, който ще почиваме, да вземем още малко глътка въздух. И мисля, че за първия матч сме на 100% готови. Доколко ви притеснява това, че в някои от мачовете не показахте нужна резултатност? Може и да ни притеснява, може и да не. Ще видим как ще ни тръгнат мачовете, които имат значение. Те мачове, които изиграхме, не беше най-важното това да вкараме гол. Беше по-важно така да проверим тактическо отношение къде се намираме. Както и казах, може би случайно така противниците, които играхме, предполагам, ще играят по същия начин, по който ще играе евентуално ни съперник, така че мисля, че ще сме напълно готови за това, което ни очаква първия матч.